И здравейте хора, днес сме с втори епизод на Overcooked. Както виждате, вече запалихме кухнята. Добре, оправихме се. Да, режи го този домат. Режи го, бе. Давай. Давай. Как успя да запалиш кухнята, бе, лудя? Къде е кофти с буклук? Не знам. А ти как успя да го запалиш? Не съм запалил нищо, ето. Малко да угаса страстите към тебе. Айде, бе! Глей го, бе, брат. Глей го това как ме бута назад. Не дей. Не ми фърляй тигана, бе, аре, бе. По-бързо издавай. Нещо времето е малко бъгнато, защото... Не знам и аз защо нещо стана. Опа, я па изстрелях домата. Малко ми е трудно аз да се дашвам. Не мете домата. Трябва да се ме чини. Ми чините бързо. Аз малко обърках. Що прави с долу с макароните? Не знам с макароните, ма домата ми избяга. Вземи макароните, така. Дайде само. Давай. Не остави домата бързо. Газ, режи. Така, давай. Така. Абе, не давай толкова домати, бе. Не мога минеме от тех. Макарони. Абе, не към мен, бе. Чиния, бързо чиния. Чиния, дай чиния бързо, бе. Изми яре, бе. Газ, давай бързо, слагай чинията. Слагай чинията, бе. Бързо давай, макарони. Така. Режи. Не, бе. Много си бавен. Чиния. Ама ти да си тая. Бързо чиния. Макаронки са ми. Газ. И заси тази поръчка. Дръж това. Слагай си макарони. Режи домати, газ. Чиния ми трябва. Чакай да измия, по тогава ще дам чиния. Защо разполагаме само с две чинии? По-бързо, слагай. Газ. Слагай, така. Изнаси. Газ. Изнаси. Не, чакай, обърках. Чини, бързо чини. Ма нямаме, не са се наяли хората. Газ. Не, давай. Не, защо? Чини. Слагай. Слагай, бързо. Не бе. Давай. Браво, бе. Успяхме. Браво. 4. Браво. Айде. Браво. Добре. Айде, пак ще ми покана по-бързо. Каква покана, бе? Абе, парати ми отново да играем. Аз не знам как сега ти покана. Излезни от самото ниво. Добре, quit. Ето ни отново с Димитър. Тук сме. И Рататуи, да. Димитър и Рататуи. Давай, айде.
Така. О, това ще е още по-интересно ниво. Да. Това ще е още по-интересно ниво. Значи да видим какво имаме. Тук сигурно пак ще ни местят нещата. Суши май. Не, тук е лесно, това са само салати. Да, Мисля, че няма да е толкова лесно, колкото изглежда. Слагай, давай, слагай. Да, няма да е толкова лесно, колкото изглежда. Добър въпрос. Не знам. Защо има огън? Давай, по-бързо, докато се запалиме. Давай. Куцай. Добре, тук мисля, че... Не. Само мърва ни трябва. Изнася си чинията само с мървата. О, тук става и буря. Интересно. Моме да разпочва тази буря. О. Служи домата в чинията, ако може. Чакай, че не мога да го нацела. Не мога да стигна до това. Добре, мисля, че разбрах, като си в огъня не можеш да стигаш до предметите, които ти трябват. Ау, не виждам. Не, да. Чиница тук. Ето. Слагай. Това се движи. Това се движи. Това не ми харесва. Марула ни трябва. Имаме ли само красавица и домат? Имаме само марула и домат. Бързо ни трябва. Дай. Трябва ни бързо марула и домат. Имаш марула? Дай само домат. Ето, давай. Мини от другата страна, Остави, така. Още една марула и домат, бързо. Режи ги. Не бе, режи ги, не ги мете, режи ги. Ама играта ми се счита като някаква не. Какво? О! Това много интересно ниво. Тук, бързо. Моля? Защо има риба? Какво? Не. Това ще е много тегаво. Давай. По-бързо. Къде се изнася? Тук, горе. Тук. Взимайте това бързо. Да правим суши. Моля. Абе, тия нормални ли са? Какво суши да ти правя? Риба, вземи, риба. Краставица ни трябва, краставица. Краставица също, така. Рибата трябва да се реже. Режи я при теб рибата. Димитре! Бързо. Давай. Моля! Това, брат, е много яко ниво. Добре, харесва ми. Взимам чинията. Краставица ми нарежи, краставица, чакай. Не. Бързо, марула само нарежи. Така. Не, уриза, чакай. Изми, тук има с риба, само че. Тук има чиния. Не на ножа. Не. Домати, марула. Бързо. Марула, бе! Не, бе, домат, марула треше. Бързо, марула. Марула. Моля те, марула. Имаме. Изнасях последната поръчка. Не, изнеси, давай. Последна поръчка, брат. Повече не можем. Домат. Не, няма. Браво. Това беше яко ниво. 3 звезди, брат. 3 звезди. Перфектни сме. 3 звезди. Това беше много яко ниво. Хареса ми. Оу! Дай, значи се връщаме отново към замъка. О, интересно. Значи има нещо, говори с нас. Да, то се вика.
Рататуи неговия приятел. И за какво ни извика тоя? А, чакай малко. Добре. Айде. Сега, какво трябва? Мисля, че трябва да ни отключи някакво ново ниво, не съм много сигурен. Да. Ето. О, вече сме в воден Оу, шит. Добре, трябва да си метаме нещата. Това ми харесва. Това ми харесва. О, не ми харесва. О, добре. Аз съм начил. Добре. Не си начил. Режи. Режи. Взимай го и го режи. И ми го мятай. Не си на кой знае колко чил. Ме си ми дурак. Не бе, не във водата. Не във водата, ако може. Не. А, така. Мога ли да падна при теб? Не пробвай, ако може, нали? Така. На теб ти е най-трудно. Така, давай. Ти ми ги мятай, така те... Мятам ти ги, давай просто. Така, зареждаме. Зареждам те, ба, само да не изпаднат. Не, картофа се запали. Така. Пилето ще се запали. Така, чакай. Само малко изчакай, че при мен е най-напрегнатото. Добре, супер, харесва ми. Обичам да ми е напрегнато. Найс. Така. Докато чакаш, можеш едно месо да ми пуснеш. Да, няколко даже може би ще пусна. Якото е поне, че чиниите не трябва да се мият. Защото ако трябваше да ги миеме тия чини, брат, вече ще да е невъзможно. Ти направо ми вкара пилето в това. Добре, найс. Трябват ми само картофи. Добре. Да, пускам да се пекат картофи само. Така. Изнасяме пилето. Пилето ми излетява в водата. Не знам, едното пиле малко се заклещи. Бързо. Оставих от това пиле с другото. Метал съм ти картофи и там имаш едно пиле да изнесеш. Имаш да изнесеш пиле. Не, друго. Иди си пилето. Имам пиле и картофи. Иди си само пилето. Така. Картофи имаш. Давай, последни 10 секунди. Не. Няма да можем. Не, брат, това е малко трудно. Не, 2 звезди. Нищо, карай. Поне нямаме нито една феймната поръчка. Това ми харесва. Това е хубаво, че няма с феймната. Добре, нов шеф. Супер, найс, харесва ми. Това ми хареса. Оу. Тези много ги обичам, като трябва да се качвам нагоре, просто са ми любими. Да, не думай. Сега ако бех паднал, просто нямаше как да се върна. Добре, качих се този път. Има как да се... мамо. Чакай. Мамо. Нема чакай. Защо? Мамо, майчица. Това ми щупи мозъка. Трябва да покажа може да... Това ми щупи мозъка, чакай малко са. Това идва да се вари. Ти режи и мятай насама. Рибата. Месо, бързо месо. Месо. Това също трябва да го таковаш. Какво трябва да ти го таковам? Тиганна. Да ми го тиганнеш. Да ти го тиганна? Аз казах ти да ми дадеш месо. Аз съм заключен. Мамо. Добре, това какво е? Това е много гадно ниво, брат. Това не ми харесва. Това ниво нещо не ми прави много удоволствието.
Дай ще го пробваме, ако не стане просто. Ще го оставим за следващия епизод. Какво ще кажеш? Да. Имаме фелната поръчка, може би вече. Добре, това не е толкова. Много съм точно. Не, това не е толкова. Не. Това е мега гадното ниво, човек. Това е мега гадното ниво. Това е много гадно и ми харесва просто. В момента, нали, аз съм заключил това. Това е мега гадно и мега яко. Обичам гадните нива просто. Макаронки и месо. Макаронки и месо, но ти си имаш. Какво ти трябва между другото? Не знам какво ми трябва. Разум да не играя повече това. Трябва ми разум, брат, да се вразума какво играя в момента. Изнася го. Макарони! Еми има малък проблем, една чиния макарони ще изнесеме сурова. Бързо трябва ми риба. Еми едната поръчка ще изнесем... Не, няма да изнесем сурова, не ме бе. Не може да си изнасят сурова, иначе бих изнесъл сурова. Просто поради проста причина, че малко сме некадърни и не мога да готвим. Не думай, аз знам до сега как сме отровили някой. Бързо изнаси! Моля те, бързо. Без да го фейлнаме ордера. Моля те, не искам да фейлвам никакъв ордер. Не го фейлвай. Не, по-бързо. Не, фейлнахме го и другото, давай просто. Не, и това го фейлнахме. Фейлнахме още един ордер. Не сме взесли нищо! Да, това беше много трудно. Следващия епизод пак ще пробваме. Ще оставям да следващия епизод най-вероятно. Да, това ниво ще го пробваме и следващия епизод. Какво? Бъгна ми тигана. Просто перфектно. Тигана ми бъгна. Не, това се запали. Майко, това следващото ниво, следващия епизод ще го пробваме. Това не беше добро. Следващия епизод ще го оставим това ниво. Еми, надявам се епизод да ви е харесал, абонирайте се към канала и до следващия път. Чао!